Ако и вие като мен се интересувате от древна история и старинни градове и искате да научите повече за антични съкровища, открити в дълбините на морето, както и за археологически паметници, датиращи от незапомнени времена, значи сте попаднали на точното място в точното време. Това е Опознай България от град Созопол. Созопол се намира в югоизточна България, на около 30 км от град Бургас. Разположен е върху живописен полуостров в южната част на Бургаският залив. Полуостровите са характерни за крайбрежието в района. Някои от тях са вдадени до 2 км навътре в морето. Те се редуват с красиви заливи, врязани дълбоко в сушата. По крайбрежието има и множество подводни и надводни скали, а в част от тях са издълбани пещери. Градът разполага с 2 чудесни плажа. Климатът по бреговата линия е със средиземноморско влияние. То се чувства в дълбочината до 40 км от крайбрежието. Средногодишните температури са по-високи от средните за страната. В областта има благоприятни условия за развитието на селското стопанство. Отглеждат се зърнени култури, овощки и лозя. Традиционно е и производството на дини и пъпеши. Животновъдството също е добре развито. Най-застъпено е свиневъдството, както и отглеждането на едър и дребен рогат добитък. Созопол се намира в югоизточна България, на около 30 км от град Бургас. Разположен е върху живописен полуостров в южната част на Бургаският залив. Климатът тук е с подчертано средиземноморско влияние. В района има много подводни и надводни скали с издълбани в тях пещери. В областта има благоприятни условия за развитие на растениевъдството. Отглеждат се зърнени култури, овощки и лозя. Традиционно е и производството на дини и пъпеши. На остров Свети Иван край Созопол гнезди най-голямата у нас колония на сребристи чайки. Тук се осъществява и единствената в страната популация на редкия вид заек подземник. Созопол е най-стария град по българското черноморско крайбрежие. Това, което привлича туристите тук обаче, е красотата на морето, съчетана с древна и интересна история. Археологическите проучвания доказват повече от 6000-летна културна традиция. Останките от примитивни жилища, керамични съдове, каменни и бронзови уредия на труда свидетелстват за интензивен живот по тези земи от дълбока древност. Културната традиция и началото на селищния живот по тези места е преди повече от 7000 години. В края на 6-то хилядолетие, 5400 години преди Христос, района на Созополския полуостров е населен. Това е епохата на късния неолит. Праисторическият период е най-интересен с потъналите на дъното на Созополското пристанище селища. Това е селище продължило съществуването си от края на 5-то до началото на 3-то хилядолетие с много добре запазени жилища, с елементи на дървената конструкция и дава облика на културите на хората, населявали южното българско Черноморие. Най-интересно от този период са данните за ранна металургия, която се датира в края на 5-то хилядолетие, с което Созопол се утвърждава като един от най-ранните, най-древните центрове на металургията в Европа. Първоначално територията на днешния Созопол е населявана от траки. Самото селище е основано в края на 7 век преди новата ера. Тогава и селниците от гръцкия град Милет
се установяват тук и създават независим град-държава, наречена Полония Понтика. Постепенно градът се разширява и процъфтява като голям търговски и пристанищен център. Той е самостоятелен полис, заемащ обширна територия по крайбрежието. Градът е защитен от здрави крепостни стени, а за тях се издигат монументални и обществени сгради. Най-важният и основополагащ исторически момент от историята на това място е 610 година преди Христа, когато гръцките колонисти, предвождани от известния прозаик Анаксимандър, основават древният град Аполония. Заради удобното си пристанище и богатата с природни ресурси околност, градът става един от най-големите и най-мощни културни центрове по Западното Черноморие. Още в самото начало той е предмостие за елинската колонизация по западния бряг на Черно море и поставя началото на градската култура в земите на древна Тракия. Още от дълбока древност в морето край града активно се развива корабоплаването. Свидетелство за това са многобройните каменни котви и щокове, намерени в Созополският залив. В края на 6 век преди новата ера, Аполония започва да сече и собствени монети. Върху тях, наред с изображенията на древногръцки богове, като неотменен символ се налага и котвата. Това е емблемата, която представя Аполония пред античният свят. Котвата се запазва като символ през хилядолетията и днес продължава да е основен елемент в герба на града. Освен монети, тук са открити и многобройни древногръцки вази, надгробни релефи и керамични статуетки с неоценима художествена стойност. Най-голямата колекция в България от древногръцки рисувани вази се съхранява именно тук, в археологическия музей в града. Експозицията на археологическия музей Созопол е създадена през 1968 година и в началото музея се е помещавал в църквата Свети Кирил Методи. Там посетителите могат да видят мощите на Йоан Кръстител. 1979 година е построена сградата на културния дом и тогава е преместена експозицията на археологическия музей в залите, които виждаме сега тук пред нас. Първи век от новата ера, градът е завладян от римляните. По това време обаче той продължава да бъде важен пристанищен център. През IV век Римската империя е разделена на две. Созопол остава в рамките на Византийската империя и се утвърждава като значително търговско средище. Пак по това време християнството се налага като официална религия. На мястото на езическите светилища започват да се издигат християнски храмове, а градът е и преименуван на Созополис, в превод град на спасението. През 7 век регионът и разбира се историческата съдба на Созопол е повлияна от едно голямо политическо събитие, важно за европейският югоизток, създаването на българската държава в 680 година. На това място се раждат и си противоборстват две велики империи – България и Византия. Историческата съдба на Созопол като важен пристанищен, административен и културен център по Западното Черноморие е повлияна от тези фактори. Градът попада на границата между двете велики империи.
Той е владян ту от едната, ту от другата страна. За първи път града е включен в пределите на Българската империя по времето на хан Крум в 812 година. И през целия средновековен период, той за около 300 години е български, българите оставят една неизличима културна следа на това място и с завладяването на града от Крум, градът е орисан и това е неговата историческа съдба, завинаги да остане български. Тежък исторически и военен удар градът понася в 1453 година, когато османците, малко преди завладяването на Константинопол, завладяват центровете на българското Черноморие. Измежду тях е и Созопол. Града пада за 5 века под чуждо икономическо, политическо и религиозно господство, но запазва живота на това място. Жителите на града, като основна морска врата на Странджа, имат своето икономическо развитие и икономически просперитет, дори в тези тежки години. Те охраняват както морските брегове, така строят кораби за турската флота, снабдяват центъра на Османската империя, която е другата световна империя, с дървени въглища, дървен материал и руда от богатото на полиметални руди медно-ридско възвишение. Така че града продължава да съществува, запазва своя български дух и в 1878 година получава свободата си по време на руско-турската освободителна война. През средновековието градът вече е утвърден като важно християнско средище, седалище на епископи и митрополити с повече от 20 църкви и манастири. В края на 15 век, когато Созопол пада под османска власт, повечето християнски храмове са разрушени. На тяхно място местното население успява да изгради малки параклиси. Днес са запазени част от тях, както и църквите Света Богородица, Свети Георги и Свети Зосим. В тях са съхранени произведения на созополските майстори-иконописци и дърворезбари от краят на 18 и от 19 век. Най-забележителното от тях е иконостасът на църквата Света Богородица. Църквата Света Богородица е паметник на културата от национално значение. Първите данни за съществуването на тази църква са от 1482 година. Като архитектурен тип тя е трикорабна псевдобазилика, вкопана в земята. Така древният майстор е решил проблема с религиозните ограничения, които ислямът налага на християнското население по българските земи. Първото голямо преустройство на храма е от 18 век. Тогава е изработен и изящния иконостас, амвона, владишкия трон и светата олтарна маса. Един великолепен паметник, който носи следите от 5-вековното османско робство. В църквата Свети Георги се съхраняват едни от най-ценните християнски реликви в България. Част от мощите на Свети Йоан Кръстител, намерени на остров Свети Иван. Части от Светия кръст, както и част от мощите на Свети Андрей Първозваний.
Като своя покровителка, Созопол почита света Марина. Тя е единствената, на която са посветени не един, а два храма в града. Денят на светицата 17 юли е официално приет за патронен празник на Созопол. Това е храмът Свети Зосим. Носи името на Свети Зосим Созополски, който също е считан за един от покровителите на града. Църквата е издигната през 19 век на място на средновековен храм. Над входа пък е вградена паметна плоча от 5 век преди новата ера, посветена на жена, жител на древният град Аполония. На това място са изградени две църкви, една върху друга. Ранната е еднокорабна с базиликален план, построена в края на 6-ти, началото на 7 век. В олтара на тая църква бяха положени части от мощите на светеца под основата на камъка, на който е била изградена светата олтарна маса. В 11 век църквата е обновена с подкрепата на императорското семейство в Константинопол. Такива уловни печати, част от документи намерихме в археологическата среда на църквата. И от тогава пред входа на крепостната стена на Созопол е започнал съществуването си манастир, който е продължил да съществува до 17 век. Ние предполагаме, че тук са резидирали созополските епископи от 6 век. Нещо повече, този археологически комплекс представя и елементи от икономиката на града. На това място се откриха 10 металургични пещи, пещи за топене на метал от края на 6 век преди Христос и пещ за производство на керамика, най-добре запазената в България от началото на 5 век преди Христос. Именно зад олтара на тази църква се откри едно погребение, което носи следи от ритуални практики срещу вампирясване, така нареченият созополски вампир. Обстоятелството, че човека е бил погребан в християнска среда зад олтара на църквата, където се погребват важните граждани на този град, ни дава основание да предполагаме, че това е някаква забележима фигура в средновековието, живяла през 14 век. От епохата на Възраждането в Созопол са запазени над 100 къщи с типична архитектура. Те образуват така нареченият Стар град. Днес той е обявен за музей, а къщите от онази епоха са се превърнали в своеобразен символ на града. Етнографската експозиция на Созопол е сравнително млада експозиция, открита през 2005 година към общината и представя тъкани, облекла и домашни занаяти от района на крайбрежна Странджа. Крайбрежна Странджа е земя с богата хилядолетна културна традиция. Тук българите се установяват още през 9 век. Според историческите извори, в края на 15 началото на 16 век тук се установяват големи групи рубци и загорци. За рубците се предполага, че те идват от област Рубчос в Родопите.
поне според историците. Идвайки тук, те срещат една голяма група местно население, много сходно с техния бит и култура. Затова се предполага, че рубците са характерни само за южните етнически територии на нашата страна, главно за Странджа и за Родопите. Тук в нашата експозиция е показано облеклото и бита и на групата на тронките, които са характерни повече за западните части на Странджа, но тъй като нашата експозиция е крайбрежна Странджа, ние показваме и техните облекла. В началото на 20 век тук се установяват и големи групи бежанци от Одринска и от Беломорска Тракия. В характерното за костюмите, за носиите на тези групи, на всички е сукманената. В основата е сукманената носия. Мъжете обаче са били с тъмни дрехи, обикновено обшити с гайтани, поради характера на работата, дърводобив, земеделие, животновъдство и традиционния поминък за Созопол – риболов. Тази къща-музей е била Созополското ателие на един от първите български художници-маринисти Александър Мотавов. Роден в Шумен, той се установява в Созопол, за да е по-близо до прелестта на водната шир. Днес Созополското му ателие е превърнато в къща-музей, в която може да видите един от най-ценните му творби. Когато говорим за природната красота и историческото наследство на Созопол, не може да не споменем двата острова – Свети Иван и Свети Петър, които се намират в непосредствена близост до града. В момента се намираме на острова Свети Иван. Свети Иван е най-големият от пете острова в българските териториални води на Черно море. Площта му е 660 декара. Най-високата му точка се издига на 33 метра над морска височина. В края на 5 век, началото на 6, на острова е изграден храмът Света Богородица, който вероятно е бил част от голям манастирски комплекс. След значително прекъсване, манастирът е възстановен през втората половина на 10 век и се превръща в важен книжовен център. В началото на 14 век цар Тодор Светославов се венчава тук, за Теодора Палеологина и манастирът получава статут на царски. През 17 век османлиите го сриват до основи, за да попречат на върлуващите тук пирати да го използват за убежище. Днес на острова е построен сонарен фар, който подава звукови сигнали и заедно с фара на нос Емине подсказва пътя на плавателните съдове към Бургаският залив. Това е остров Свети Петър. Площта му е само 15 декара, а надморската му височина достига едва 9 метра. Намира се близо до остров Свети Иван. Учените дори предполагат, че някога двата острова са били едно цяло, което поради природен катаклизъм се е разцепило на две. Повод за тази теза е фактът, че до втората половина на 19 век остров Свети Петър не се споменава в нито един писмен източник. Островите Свети Иван и Свети Петър са обиталище на над 70 вида птици, част от които са включени в Червената книга на България. Созопол е най-старият град по българското черноморско крайбрежие. В далечното минало градът е носил името Аполония. Съвременниците му са го наричали Аполония Магна, в превод Велика Аполония. В Созопол са открити и се пазят безценни християнски реликви, частици от мощите на свети Йоан Кръстител, парченца от Светия кръст и част от мощите на свети Андрей Първозваниите. Стария град на Созопол е обявен за музей. Още от дълбока древност в района активно се развива корабоплаването, а неотменен символ на града от тогава до днес е котвата. В една рекламна брошура прочетах, че Созопол е градът, в който можеш да откриваш историята, докато се забавляваш. Така е. Елате и се убедете сами. Това беше всичко от екипа на Опознай България. С вас ще се видим другата седмица.